Значи отидох до паркинг до колата, имах намер да идам да купам нещо за колата. Темница беше, нямаше никой пред сграда, в кисела вода. Натъча на камине пред да влезнем в колата, ги видов, има оставено кучето бравата. Моя предност е, що ги видов на време, ще беше тишен, да го слушам в този звук от натръчването на пътиките. Имах време да реагирам, да кърнам тачната и да почнем аз да се брана с тачната. Просто ако не ги слушнах, ке ми дойда да гърви, ке ми тук, ке ми бута на земя, ке ми скръша. И после ако я почна да се брана, почна да бегам нека влез насът и се бръкате на 50 метри, он им удара по глава, по раце, по гръб. И успея по главата няколко пъти да мудрат и ми да ми нанесат изсеченици. Който ще ми тече кръв, не знам колко съм повреден и сега съм в болница, като се снимам на рентген. Полицията известна, направи записник, никой не може да ги познае, бидейки нося маски. 20 дена нося метални шипки.